нещо парачина може да кажат според мен. Подобни флаери, ги информираме гражданите. Информирайте ги и вие. Имате совет, да. И директорката Кажалки ги информира гражданите. Не се разбира, само да не се разбира. Около плаката. Значи познат, защото плаката е забраната пейна на това. Не е плаката, Още бе. на место одобрени от... Не е плаката, саморъчен картон, така ще видиш. Ама добро, така. Ако е саморъчен, ще го поставят. Ай, оди дома пред вашите кухи на оклад. Ти го поставам и на кровът ти окладам. И аз сега ги окладам на моята кутия и ги ти пускам слика да видиш. Не е проблем това. И ги ти пускам слика да видиш. Никой не ти прави на твой обект да клече. Ги окладам на Явно моята обект вие. тук, дек ще агитираме, трябва да им се досим да Ова е должна институция. Ние сме на явен простор, не сме на явен обект. Ще го правя и ще го труя Това града. е друг, ще трябва да решава. Вие Друг вие се е, да. агитирате. И институцията, дек ще ти работиш, ще трябва да Точно. решава. Тия 25 години иsto институция беше, не е само 2 години институция. Я знам кога е. Знам кога е усвоен правилникът и кой трябва да подстапе. Да. И знам кой се слика да майки такви изяви. Аз се сликал за 2 месеца имам чиста вода, не ми я обезбеде. Така, ова е изява дека за 2 месеца имам чиста вода. Така, ова е изява дека ќе бидам информирана. Аз съм медиум. Медиум ти можеш майк да агитираш, мен да ме сликне. Е, така. Не, аз съм Ова е медиум. изява дека На явен простор мога да снимам що сакам. Сакаш, али не чакаш мен. Добро. Може ми апарат ти го взема и изкузим. Не можеш да ми го вземеш Не апарата. чакам да ме сликаш. Не можеш да ми го Ти вземеш нямаш право мен да апарата. ме сликаш. Не можеш да ми го Ти не вземеш можеш мен да ме апарата. сликаш без право. Добро, не можеш да ми вземеш Ти можеш да ме апарата. сликаш мен, дай да ме сликаш. Добро, Е, ще така. видим. Аз като граждани не съм информирана. Има закони за тия работи. Директорката кажала, Е, че така. ги А що над информира закон си? гражданите Не всеки съм месец. на закон, дека трябва да кажете готова. А не с апарата тук и да ме слика, не на поене да взимаш. Ако не сте Що законът, поене ки взима син, таки ме слика? не Толе? Какви поени? Ми шо ме сликаш тук? Да, завършвам Шо ме сликаш с работата. майката? Шо ме сликаш с майката? Прикинеш се слика? А от шо? Како слики? Не можеш. комунален Не можеш. Я го ме завъртаме. Майде слики, Ама сликата. како Се сте слика. инспектор? Сте комунален Сега или е како? друго. Друго е сега, ще го кажа. Що е друго? Друго сега е сега. Ако сте комунален, решите го проблемът с Да комуналите. говорим на темата и... Темата е комуналният проблем на гражданите на община Георгиевия. Аз не знам защо, ако сте новина, трябва да се представят с нас, да не напишете да нещо, сликаш да ви тук. кажем официално, че трябва службено закон, как е. Нещо против. А не, за моя събрат сликаш ми с кой нещо. Вие, плакати, значи на места, значи не сме за... Да, как е билет на место или на явно место? Да. На моята порта пред школата. Сите ги гледат. На приютни обекти може, На моята ако порта да пред съгласност школата. с приватникът, Сите ги да гледат. добавя, ако да кажете да правите национална съгласност, може да Да, правите. да, Добро. е така.